Започва нашия уникален детски спортен семейен празник. Днес ни предстои спортен празник с участието на най-малките атлети. Целият месец май беше посветен на спорта, мотото, под което се проведаха редица спортни събития и мероприятия, беше да раздвижим Поморие. Днешният семейен спортен празник е последното мероприятие за месеца, с което ще раздвижим поредната възрастова група бебета, атлети и родители. Естествено е, че ще има победител за всяка състезателна игра, но нека на първо място да се забавляваме. Щом сте тук, всички сме победители. Давам думата на заместник-кмета на община Поморие, господин Илия Джингов, за приветствие и откриване на празника. Уважаеми родители, скъпи гости, имам огромното удоволствие и приятното задължение да ви поздравя за това, че се отзовахте на поканата на община Поморие от името на кмета на община Поморие, господин Иван Алексиев. Радостен съм наистина, че виждам толкова много деца и техните родители, за да станем съпричастни всички заедно към този невероятен и наистина уникален спортен празник. На всички успех, наистина всички сме победители. Олимпийският принцип е важен, не е важното да победиш, важното е да участваш. Благодаря ви и успех на всички! Преди да започнем, специално за всички участници и гости, учениците от основно училище Свети Паисий Хилендарски, град Каблешково, от първия и втори Б клас с ръководители госпожа Попова и госпожа Евтимова са подготвили своя поздрав, музикалната сценка "Вълкът и седемте козлета". Thank you.
сме. А сега състезанието "Победители с мама и татко" започва с спринтова дисциплина 4 по 4. 4 метра на 4 крака. Уникално лекоатлетическо състезание за най-бързо пълзящо бебе. Най-важното от регламента е детето все още да не е проходило. Състезателната дисциплина е 4 метра, както казах, даже и да не е измината. Важното условие е да има едно бебе изпреварило другите. Самата дистанция се признава за измината, ако на старта състезателите с памперси се пуснат от единия родител и абсолютно самостоятелно стигнат до другия край на татамичител ОДЗ Детелина. Госпожа Чапарова, старши учител, ЦДГ Веселушко. Госпожа Генчева, главен учител в ЦДГ Веселушко. Айде, бригада! Сияна! Сияна! Сиси! Айде, пуснем си. Няма ли кърцата с морко? Ела! Сиси! Ела! Сияна! Сиси! Ела, мама! Ела! Айде, ела! Ела, Давай! ела, мами! Айде, Сиси! Ела, мама! Айде, ела! Айде, ела! Ела тук! Сиси! Ела при мама! Айде, ела! Браво, ти! Браво, бро! Айде, ела! Бързо, ела! Не, ела зад мен и хора! Айде, ела! Айде, ела! Сияна! Сияна! Я забрах шапка. Сияна! Айде, ела! Айде, ела! Сияна Русанова. Моля на трона на победител за награждаване. Папа Гери Заедно с с черви, всички други състезатели и участници. Победителя моля да заеме трона на победителя. Я снимай! Победител състезанието маратон с памперси Сияна Русанова. Най-бързо пълзящо бебе. Наградите връчва господин Илия Димов, заместник-кмет на община Поморие. Елате там на масата да ви дам и номер. Сега е ред на групата на мотористите. Това са състезатели, които ще се състезават в дисциплината бягане с крокодилка. Заедните. Не бунтай. Жарка. Жаре.
Ела, Жоре, състезателите. Жорко, Жоре! Жорка, ела, лело. Бързо, ела. Жорко, ела, бързо, ела. Готови си. Браво! Хайде. Давай, Диде. Старт! Кара обаче. Нали беше бързо? Трябва. Айде, Марки, Марки! Марки! Господин Джинков. Те ще опънем фанелката малко. Браво на победителя Валерий Янев. Подаръци и медали за всички участници. На автомобилните пилоти и първата състезателна игра за тази група – бързо да прострем. Регламентът в края на състезателното трасе има леген пълен с дрехи, между които има един брой детски гащички бели, един брой детско подниче бяло и един брой бяла детска тениска. Също така са осигурени и щипки, зад легена има простор. Единствено и важно условие е да се спази реда на простиране. Участници Владислав Митев, Мирто Звуков, Валерий Янев и Роси. Игра попа. Да ми направи слава. Чакай!
Слагаме старт. Следващия старт е Божидар Мидев и Лъчезар Лев. Спазвайте условието, гащички, плотник, тениска. Майките и татковците показват, че както са добри в физическата активност, така са добри и в домакинството. Победител в този старт е Божидар Митев. Сега следва полуфинал. Това е полуфинал. Нека да подкрепим състезателите. Моля, аплодисменти.
Това тогава? Айде! Давай това. Газ! Чакай първи. Трите сме хватък. Дай, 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 дай! А, така. Дай, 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 дай! Наближава края на това състезание. Леко, леко. Браво, победител в тази игра е Валери Янев. Победителите в състезателната игра бързо да проспеем. Имаме трима победители. Това е Божидар Митев, Елизабет Денкова и Валери Янев. Ето, Боби. Следващия победител да се подготви. Следващия победител да се подготви е Божидар Митев. Боби, Боби, виж мама. Боби. Те всичките са тук. Следващата игра е морски шах с перс. Отново е с групата на автомобилните пилоти. Всеки семейен отбор получава по 3 броя пампер, по 6 броя перси. В края на състезателното трасе е направена мрежа от 3 реда и 3 колони обръчи, образуващо игралното поле
за играта морски шах. Значи показва, бутаме количката, всеки поставя на място памперс, където връща се, след това пред другия състезател. Където изберете, там слагайте. Сега вие. Няма. Просто трябва всеки да направи свой ред, колона или диагонал. Да се победители, идете на сега. Като родител лазейки засажда картофите на определените за това места, празните места, след което се връща, менят се с другия родител, следващия родител по същия начин минава и събира картофите. Айде, заставайте на старта. Детето е на старта. Стела, вие сте. Михаела, има ли кой да ви помага? Моля? Добре. Падна едно картофче. Вие сте. Добре, ще изчакайте. Да, готово. Така, Валентин. Айде и аз помагам. Валентин Димитров и Михаела Лазарова. Чакаме старт. Аз го държа детето, спокойно. Айде едното картофче, да, връщате се. Айде, държа. Аз го държа. Аз го държа спокойно.
Сега следващия родител кой е? Айде, ела тук, ела. Те победиха. Победител е Михаела ли беше? Михаела. Следващата двойка. Как беше? Стела Пеева. И Стивън. Аз държа спокойно. Държа спокойно. Събираш ги, да. Готово. Победител е Стела. Победител Калуян. Добре, хубаво. Това голяма топка. Тя е за тебе. Извинявам се. Чакай, бе, да цени му дай съм. Най-накрая. Следва награждаването. Айде, сега ще сприте, Айде, на батко. Айде, дише, дишо, дишоне. Браво. Браво. Тука. Айде, прибери тук в топич. Следващия победител Михаела. Штирион, Дария, Стивън и Валентин.
Ела. Режи си с жълта блузка. Дари. Чакай. Дари. Виж. Червони тука. След което да се приготвим за томболата. Там се взима. Ани, ела, Ани! Ани! Ани, ела са. Нека той да си... Я виж, взими тук. Взими едно лище. Едно падна. Не, пуснете. Едно падна. Едно. Те са няколко. Ето го. 39 е печелившия номер. Ние сме 37. 7 или 9? И 9. 40. 39. Да, ма е там не мога да накарам да дойде. Едно дават. Крона на победителя. Сега за басейна. Или... Не. Да, още веднъж. Номер 1. Едно. Печелят. Айде, за лято. Вече имам такова. Дай ми едно лище. Влади, виж ли сценка? Да. Ето и кой това? Ай, изтигни едно номер. Дай ми едно лище на мен. Дай ми сега на мен. Номер 7. Печели, постелка и пъзел. Заповядайте. Ето. Номер 6 получават помощни уреди, не знам как се казва, за плуване. Заповядайте. С това нашия празник завърши. Благодаря ви за търпението, за това, че сте съпричастни, че обичате спорта и на това още вашата любов я предавате на децата си. С това нашия спортен бебешки празник завърши. Благодарим ви, че бяхме заедно. Едно браво хоро по български обичаи за финал. Çeşit alemi, peşin şaremi kız.
Thank you.